Замислял ли си се, че едно куче или котка може да те научи на повече за любовта, отколкото много хора? И че понякога най-големите уроци не идват от книги, а от чифт очи, които гледат безусловно. Ако имаш куче или котка, наблюдавай нещо. Случвало ли ти се да си ядосан, да повишиш тон? Дори да реагираш грубо? Как реагираха животните след това? В повечето случаи не ти отвръщат със злоба, не се обиждат, не ти връщат отношението. Напротив, след малко идват при теб, гушкат се, бутат се в ръката ти. Все едно казват: всичко е наред, аз съм тук. Те отговарят на лошото с добро. Помисли и за друго. Колко пъти, когато си тъжен или напрегнат, кучето ляга до теб. Котката се качва в скута ти, сякаш усещат вътрешното ти състояние. И това не е случайно. Изследвания показват, че когато галиш куче или котка, нивото на стресовия хормон кортизол намалява, а окситоцинът, хормонът на любовта, се повишава. Те буквално помагат на нервната ти система да се успокои. Кучето те учи на лоялност и присъствие. То се радва, когато се прибереш, все едно не те е виждало с години, дори да си отсъствал само 10 минути. Котката те учи на граници и самоуважение. Тя не търпи насилие, не се преструва. Идва при теб, когато реши. Обича те, но запазва себе си. И двете те учат на безусловна любов. Може би те не са еволюирали интелектуално като теб, но емоционално често са много по-чисти. Те не живеят в миналото, не се тревожат за бъдещето, живеят тук и сега. И ти можеш да се научиш на това. Започни да ги наблюдаваш, как прощават, как се радват на малките неща, как присъстват напълно в момента, как обичат без да изискват условия. А сега си задай въпроса: ти обичаш ли така? Ако започнеш да прилагаш тяхната простота и искреност в отношенията си, животът ти ще стане по-лек. Животните не говорят, но показват. И ако се научиш да гледаш внимателно, ще откриеш огромна мъдрост в тяхната тишина. Какво те е научило твоето куче или котка? Напиши в коментарите, нека споделим тези истории. Сподели това видео с човек, който има домашен любимец и знае колко безусловна може да бъде любовта. И се абонирай за канала, ако искаш повече теми за осъзнатост, вътрешно израстване и уроците, които животът ти изпраща чрез всичко около теб.